наричана най-успешната млада българска изпълнителка. Поли Генова действително е един от големите гласове на България. Едва на 24 години тя вече е взела стабилни позиции на българската музикална сцена и продължава да дава заявки за все по-големи успехи. Младата изпълнителка е родена през 1987 година в София. Още на 4 годишна възраст тя започва да се занимава с музика, а през 1995 година става първият член на легендарната детска вокална група Бомбон, който води и едноименното предаване, като по този начин стартира и професионалната й кариера. Поли е учила кларинет в Националното музикално училище Любомир Пипков, след което продължава образованието си в НАТФИС със специалност режисура. В последните години Поли се изявява в различни телевизионни предавания като вокалист, както и в някои реалити и благотворителни проекти в национален ефир. В момента тя е жури в един от най-успешните световни музикални формати, с което доби още по-голяма популярност и спечели сърцата на много фенове. Поли Генова участва 4 пъти на българския финал на конкурса Евровизия през 2005 и 2006 година с група, а през тази година тя спечели правото да се яви на конкурса в Дюселдорф с парчето си, превърнало се в суперхит на Инат. Само 6 точки не достигнаха на нашата изпълнителка за участие на големия финал. Но тази година участието ни на Евровизия определено се хареса народните фенове. Това, което със сигурност прави впечатление, е лъчезарното присъствие, харизмата и земното излъчване на младата певица. Ние пожелаваме много нови и интересни проекти. И нека не спира да ни радва с гласа си.